Аз съм Гогата, ви отново в канала Гогата Гейминг и да, това е Brawl Stars. Значи, мога да ви кажа защо от няколко месеца нямаше нито стрим, нито клип, нито нещо друго свързано с Fortnite. Просто Brawl Stars, когато си играх и на следващия ден ми пише Brawl Stars спира многократно. И си викам, добре, 2-3 дена ще изчакам. Продължение на цели 3 месеца с притеснението да не си загуба акаунта, просто не взех никакви мерки, надявах се да се оправя само себе си, но не стана. Накрая, след цели 3 месеца, без да отворя тази игра, тук виждам Brawl Pass, нанита, гейлове, реворди, даже съм 28 тиер, няма да го превърта със сигурност. Ето тук са ми квестовете, някои съм ги минал, други не. И като цяло, както виждате до мен е Дариан Костов с неговата Би. И сега ще просекаме малко до шоудаун и в процес ще ви казвам какъв ще бъде новия сезон на Fortnite. Не всичко, разбира се, за да може все пак да бъде интересно. Така, какво мисля аз за Нани, която ми се падна преди 5 минути? Определено aimbot герой, само трябва да спамиш бутона, аутоейма много ти помага тук. Нещо като мен във Fortnite same асиста. Дарян, когато му бия 200, ме разбира. Така. О! Интересно. Ами трети. А не, май беше пети. Ами, не знам, те са ме една игра на Pro Bowl. А! Championship Challenge ли? Айди бе. Аз тия неща не ги знам. Те са ме на Pro Bowl. И за Fortnite просто там вече бяхме заети. Защото с това му обучение не си на и на двамата ни дея в повече, но лятото наближава и тогава всеки ден ще има стримове. Той е обаче как е им ботва. Аз не знам, Нани е момче ли е, момиче ли е, то ли е, прахосмукачка ли е, не знам. Така, е им бот. О, не е Франк. Приятели. Няма да убиеш Дариан Костов, пич. Просто няма как да стане. А, е сега момента да си пусна моята невероятна главичка. О, ела тук, ела тук, ела тук. Това беше много добро. Това си беше actually идеално. И сега какво правим? Не! Браво, пич. Добре, че си тъп. Ама те другите са отборници, са ти умни. Добре. Това редовно става при мен. Добре, ма защо се насочвам? Просто съм свикнал явно. Все пак не беше Джаки. Защото с Джаки там вече е по-лесно да си аутоимваш. Айде, лека пич. Отивай в небесата. О, главичка. Така. Охо! Оли как го бомбардирах той. Мале, пича го боли в момента. Братле, защо ме изпрати на 10 км от мен? Охо, добре. Победа на Brawl Ball. Казвам ли, че това е най-любимия геймод? Квестовете и като цяло какво мисля за апдейта на играта, за този Brawl Pass, поред мен 22 лева за Brawl Pass. Не знам много ли е, малко ли е. Не знам. За новия сезон на Fortnite, от евента, може да получите безплатен скин, който е Agent Jonesy. Тоест, дефолтка с костюм. Черен костюм. Нищо особено не, но като за просто да гледаш евент, който даже се казва, че ще бъде най-якия, не знам. Ще видим. Значи, този таймер, който виждате в играта, който беше удължен цели 3 пъти, мисля, но с тези, даже мисля, че предстои гражданска война. Сега, излишно ви казвам историята за полицая, който цял час седял върху на врата му и накрая просто се стигнал до фатален край. Така че може да стъпим междуградска война. Не, то път нищо не направих.
Така че, респект за Epic Games, все пак те са създателите на играта и все пак дават ни поне някакво забавление. Сега, тук какво мога да направя аз? А, какво пич? Телепортинг? Хакинг? Ало? Супер се, чуваме ли се? Така, тръгвам към пенито. Буст. Ето го. Не си говорим, защото аудиото няма да се запише на клипа. Добре, защо? Между другото, оговарям се с ютубера Hypers. Знаете кой е. Значи и 25 000 точки на арена. Абе, добре си е. Писах му долу в коментарите, че ако искам може да бъде с мен и Дарян Костов, да разсъкваме заедно новия сезон на Fortnite Season 3 Chapter 2. Чакам отговор и не знам, още не ми е отговорил. Надявам се да каже да и да се съгласи, защото все пак това е контент и за моя канал, и за неговия канал. Да, може малко да усне си. И мисля, че ще бъде много готино, ще бъде нещо като стрим интервю, аз поне така се го кръстих. И ще бъде наистина брутално. На 1100 абоната за всички майнкрафтери ще стане нещо огромно. Човек, който го подготвя е TheShadow444. Абе, Shadow. И какво ще бъде то? За да разберете възможно най-бързо, просто се абонирайте за канала. Няма друг начин. Да, имам 9%. Така, те тук може да ги... Ма защо насочвам? Аз не стига, че нямам... Тук вече е големи умения с насочване. Според мен Нани е трудна. Хората, които я нямат, си викат, то главичката управляваш си, само с ялото им въж. Не е така. Повярвайте ми, не е така. Тук е Дарян си кери. Оу, оу! На много малко пича. Браво, Поко, благодаря ти. Направо ми носиш радост всеки божи ден. А. Не, на много са малко, за да го ръшна. Не, то Дарян се оправи. Между другото, пишете в коментарите дали Дарян е про или нуб, защото той сам каза, че е нуб, което е малко странно за мен. Но хора, за 3 дена аз качих супер много купи. Мисля, че над 500 със сигурност. Защото направо си бях за тежеста игра. А това не беше ли тук? Телепортинг? Когато пусаха апдейта, да, сървърите около 2 часа оправяне. Първият ми кил. Yes. Аз съм про. Така, пускам си главичката. Оу, да. Aimbot. Читинг, хакинг. Така вече по-ми харесва. Ма той е, кога ще умре от нещо, така? И даже виж само как списа шоудаун на хора. Даже не се появи. Бъгнахме Brawl Stars. Който иска да има клипове с Brawl Pass-а, просто може да донете по PayPal. Така. За новия сезон задължително ще има стрим, защото може би вече няма да има онлайн обучение. Знаете, аз съм четвърти клас, завършвам на 15-ти. Ела тук, бе, пич. Набрал. А да, аз съм четвърти клас, за това ще бъде с нас. Hypers. Да се надяваме. Просто напишете Hypers с 5. И просто наспамете в коментарите просто да направи клип с мен. Не е клипа, стрим. Може и той да предава на живо, както той си прецени. Ма виж сега, пич. Ей, ботовете са във Fortnite. Тука не са. О, не. Ами да, окей. Okay. И какво става в Brawl Stars? Много безплатни скинове. Barbarian King Bull, Red Dragon Jesse. Много отпуснаха ксиката. Но това може да го отсяга, не. Не минава през стени, това е тъпото, но като за Epic Brawler не мислеше... Мога да се оплача. Тук има ли някой сега? Някой такъв кемпер, като мен на Fortnite. Хм...
right for a slide. Basically, I'm saying either way, we about to slide. Добре. Качваме на ни много мощно. О, не. Този контрабандист, ето го. Вижте го. Как се бе контрабандисте? Как ми взе обаче лилавия бърст? Аз съм контролер с лилав бърст. Това знаете, че не свършва добре. 64, 33. До скоро. Емпред, по-скоро не контролера. Има асист. Така, тук какво има? А, какво? Какво прето от тук? Ах ти, кемпер от Турция. А, ти имваш ли се? Айде, айде да стигнем. Охо. Господин Роналдо. Такъв нахален аз не бях виждал. О, изписани шоудаун. Чудащо. О, чакай сега, пич. Приятели сме с тебе, познаваме се. Знаеш какво правиш. О! Не питайте за вуците. Просто не питайте за вуците. Така, последна игра, хора. Тук се надявам вече да бъдем 2000 абоната. И това е целта. Охо, тук виждаме. Спрот. По-полека, пич. Охо, Деран направо си направи цял тим. Ето го, бие се момчето. Прави ги. Ама, пич, не така. А, това май беше удар на Деран по-скоро. А не, той още има удар. Значи не е бил той. Значи съм бил аз. Много голямо про. Не. Как може Power 3 вече да... Ей, бот такъв. Отивай във Fortnite. Тук не ми трябваш. Само че аз съм контролер, само това ще кажа. Ух! Пича го боли. Ама, ти е имбот такъв. По-скоро ейм асист. А, браво. И какво направи от всичко това? Не! Не, брат. Не. Просто не дей. Ясно. Добре. Оставете лайк на клипа, ако ви е харесал. И се абонирайте. Задължително. За майнкрафтерите на 1100 абоната имам изненада. Каква е тя? Ако се досетят, браво на тя. Ако не, абонирайте се, хора. И споделите канала до края на лятото. Трябва да бъдем 2000 абоната. Чао от мен и до нови срещи!